Здравейте, аз съм Ива. Освен освобождението на България, българите празнуват още два важни празника, свързани с историческите събития около свободата, целостта и независимостта на българския народ. Единият от тях е Денят на Съединението на България. Той се чества на 6 септември. В този урок вие ще научите какви събития са се случили на 6 септември и защо той се смята за важен ден в историята на България. Кои части от съвременната територия на България са някогашните Княжество България и Източна Румелия? Ще ви покажем отговора в края на това видео. Съединението на България е акт необходим за целостта на българската държава. Берлинският договор от 1878 година постановява разделението на България на Княжество България и Източна Румелия. По този начин договорът фактически разкъсва националното единство на българския народ. Българите обаче не се примиряват с това разделение и започват действия за присъединяването на Източна Румелия, която според договора е автономна провинция под властта на Османската империя, към Княжество България. Съединението на България е ръководено от така нареченият Български таен централен революционен комитет или съкратено БТЦРК. Определени градове в Източна Румелия се вдигат на бунт и това води до военен преврат на 6 септември 1885 година. Този преврат получава подкрепа от княз Александър I, първият български княз след освобождението на България. Така съединението се осъществява на тази дата, но получава международно признание месеци по-късно. Днес то се празнува с различни събития в столицата и в Пловдив, главен град в историческите събития около съединението, както и в други градове като Варна, Бургас, Велико Търново, Кюстендил, Сливен, Видин и така нататък. В София пред мавзолея костница на княз Александър I Батенберг на булевард Васил Левски се произнасят слова по случай празника. Както при празнуването на освобождението на България, на този ден се извършва и тържествена смяна на почетния гвардейски караул пред сградата на президентството. На 6 септември само формално се установява управлението на Източна Румелия от княз Александър I. Години по-късно, когато се признава независимостта на България, съединението придобива истинска сила. И сега ще ви дадем отговора на загадката от по-рано. Кои части от съвременната територия на България са някогашните Княжество България и Източна Румелия? Въпреки че името Източна Румелия създава впечатлението, че това е източната част на България, всъщност Източна Румелия е част от съвременната Южна България, простираща се между Стара планина и Родопите. Как беше този урок? Научихте ли нещо интересно? Има ли събитие в историята на вашата родина, което да има подобно значение? Оставете коментар за нас на bulgarianpod101.com. И така до следващия урок!